Добре, Никол, какви са тия прозрачни жаби сега? Ти говореше за жаби, които са еволюирали в препят, за да отразяват да, радиация. Да, сега тия прозрачните жаби, без изобщо да, даже да навлизам в дълбочина с информацията, която тук си ми предоставил така щедро. Предположението ми е, Никол, че са в пещери. Не. Не. Е нали, повечето прозрачни видове обитават пещери всъщност. Точно така, обитаването на тъмни местообитания, каквито са пещерите в абсолютен царството на абсолютния мрак. М там нямаш нужда от никакво. Да, там природа по-скоро подхожда економично. Не, го, не говорим за някакво предимство си прозрачно в пещера, а просто колко е а, скъпо ти да изграждаш кожа, която не е прозрачна, например. Точно така. Да. Ето това, е много добре се ориентирал. М. Наистина меланина, който оцветява телата на повечето организми, е всъщност един допълнителен белтък, който те трябва да произведат. М. Говорейки си, представяйки си производството на белтъци като една поточна линия, това ти е още една стъпка. Ако тази стъпка я няма, съответно поточната линия ще се движи по-бързо и ще М. е по-пестелива. Да. По същия начин Хората като мен, които имат а, така богата на бели косми а, глава, направо да си кажем, моите си е почти бяло е изцяло, всъщност белите косми, при хората, които могат да ги сравняват с черните си, а, с по-тъмните си, може би са обърнали внимание, че белите растат по-бързо. Това е причината. Ха. Гледай ти. Защото просто нямаш. по е. По-ефтино е, по е на космения фоликъл, защото не инвестира толкова ресурси в меланин да го вгражда вътре в структурата на а, Значи, ти момента по подхожаш, е, в момента по-економично подхождаш Абсолютно. Абсолютно еко самосякаре. Еко си отця, <laughs> и, и никога няма да умреш никого, нали това е да Но а, да се върнем на тези жабки, те са много интересни. А, това е откритие цялото е продукт на ново изследване на учени от университета в Дюк, който сочи, че конкретен вид жаби могат да пренасочат Петко забележи. 89% от кръвта си да минава през черния дроб и по този начин да изглеждат почти невидими, докато спят. Да. Uh, <първо, Първо, не минава ли 100% от кръвта ни през черния дроб, Не, те я задържат там и там седи. А те я държат там? Да, докато спят. Което, е Което без... ги прави невидими по, по Безумно, безумно интерес. Та дума, по принцип, за тук вече си говорим, нали, споменахме прозрачни за жаби, но доколко прозрачността е често срещана сред животните, особено тези, които пък не живеят в пещери. Ами тя е доста рядка, предимно морски животни са такива, например медузи, ледени риби, които даже нямат еритроцити е, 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 в истинския смисъл на думата. Какви риби, извинявай? Ледени риби, говорили сме си за тях, те нямат химоглобин. <рък> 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 те обитават Антарктида Аха. и тъй като а, а, колкото по-студен да е една вода толкова по-добре се разтварят газовете в нея затова кислорода е толкова добре разтворим в ледените води на Антарктида, че гъбата може директно да освоява, а извинявам се рибата, може директно да освоява кислородът от околната вода без да е необходимо да има химоглобин като носител. Та, а, връщаме се на жабите, предимно морски животни. А защо е трудно едно животно да е прозрачно? Ми защото тъканите, компонентите, от които са изградени нашите тъкани, съдържат много често структури, които пречупват светлината, т.е. Mm -hmm. я променят и имат някакъв цвят. А, особено валидно е това за едрите животни. Но при малките животни това е по-лесно защото те са просто по-малки като обем, имат съответно по-малко тъкан, която, през която съответно пътя на светлината да преминава и за това в конкретния случай си говорим за стъклената жаба на флашман или известна на латинци, на латински като Хиалино Батрахиум Флайшмани. Та въпросната жабка е характерна, характерен обитател на Централна и Южна Америка. Тя е дървесен вид. Сега, Конкретно учените какво са как, как, как са установили, че въпросната жабка е така леко по-прозрачна? Погледали се. Погледали се, тя ся, на външен вид си изглежда доста прозрачна, но какво са направили те? Те са използвали специални фотодетектори, <към> за да измерят прозрачността на тялото и при различни активности. Защото още тогава се е говорило, че жабите според различните си активности са различно прозрачни. Те не могат да разберат защо, затова фотодетекция и гледат. И са ги гледали при различни активности, докато са будни, докато спят, когато викат партньор, а след физическо натоварване и потопойка. Включително са или жаби, за да видят как се държат те. Всъщност тези жаби са нощен вид. Те са активни през нощта, а през деня спят. Когато са активни тези жаби, кръвта им е видима. В съдовете, защото тя съдържа химоглобин, който е по принцип червен като цвят, както знаеш, и съответно а, а, така, под полупрозрачното им тяло се вижда една мрежа от а, такива червени кръвоносни съдове, които стигат до най-различни, ярко червени, разбира се, и а, съответно те са по същия начин оцветени дори когато са стресирани и забележи дори когато са опоени. Mm -hmm. Но през деня, когато спят, се оказва, че те са 50% по-прозрачни от нормалното. Очевидно става дума за някакъв реален контрол, който се обслужва от нервната система. Реален, реална инстинктивна реакция на жабата, която я няма, когато жабата е опоена. Тя пак спи, ама не в този смисъл на думата. Да. Тя е в безсъзнание. И какво са установили учените? Че всъщност жабите пренасочват целият поток на кръвта си към черния дроб, като той се изпълва с червени кръвни клетки и става 40% по-голям, отколкото е в нормално състояние през нощта, когато жабката е активна. И червената кръв, която иначе образува мрежа в тъканите на животното, буквално изчезва от съдовете и те стават такива полупрозрачни. Защо да. го правят това? Очевидно, за да се скрият, нали да. Така? За да са по в период, за да са по-невидими в период, в който са по-уязвими. Докато спят, съответно, хищниците да не могат да ги добавят. А това е. е, е глупа въпрос. С вечерта, предполагам, в смисъл, такива същества са или по-скоро са активни през нощта? Активни са през нощта, спят през деня. деня. Ага, ага. И какво се случва? А отразява ли се? Извинявай, това, отразява ли се и на тяхната телесна температура по някакъв начин? Вероятно, да. Тъй като те пренасочват целия си кръвен поток, но то се отразява по принцип на всички живи организми. Всички живи организми, които спят, включително и да, хората. Истиват, да. И, стиват, и точно и така, намаляват телесната си а, температура, но явно при тях ефектите са доста по-драматични. Вау, и... между, между другото, сега с, с, с тебе да виждаме как, как изглежда така така на фона, на листа. Сега, да, да. Да, да обясним всъщност каква е. Според учените механизма. И всъщност жабите, за да спят, те са дървесен вид, както казахме. Така. За да спят, трябва да си намерят някакво комфортно място, където да прекарат деня, който ни е много добро а, време, ни най-силния период. И всъщност, какво правят те? Ами, намират си някоя хубава клонка или най-често листо, което да е така по-скришно, и там се залепват и заспиват. Обаче, като се залепиш на листо, понеже листата са тънки <coughs> и буквално. Потокът на светлини лъчи може да премине през тях. Ако заспиш върху листо и хищникът те гледа отдолу, т.е. гледа към светлината, какво ще види той? Ще види сянка. Гледай ти. Обаче, когато си прозрачен, всъщност ти си прозрачен за потока на светлина и няма сянка в петко. Както вампирите нямат сянка и отражение в огледалото. И всъщност много интересно, че. Uh, за да постигнат това те крият и част от вътрешните си органи, mm. които са покрити от специална тънка мембрана, която е светлоотразяваща, Тоест, представи си вътрешните мембрани, които покриват uh, примерно хроносмилата система сърцето, са огледални. Боже ми! <с>? Само и само да продължат да осигуряват въпросния камуфлаж, който е необходим на жабата. А uh, Остава абсолютна мистерия. Как тези жаби успяват да нагъчкат по голямото количество от червените кръвни клетки, без да получат със защото като нагъчкаш много червени mm -hmm. кръвни клетки на едно място, те често се слепват и образуват със сиреци. При тях такова нещо не се получава. Както и не се получава недостиг на кислород до други тъкани в, и органи в тялото, като, например, в мозъка и така нататък. Така че може би. Повече открития, свързани с тези жаби, могат да ни помогнат да намерим приложение, например, при лечение на тромбози и инсулти. Хм. Така че, много интересно, откритето те първо следва да предизвиква повече интерес в научната общност, иначе откритето беше публикувано в престижното научно списание Science. На какво е способен слепия часовникар? Нали? Никола, това е наистина изумително, като нали, приканвам хората естествено да последват линковете, за да разгледат малко снимките а, или, а, или така да се тюнат в Тубата, uh -huh. Където ние тук с Никола се дивиме на това как изглеждат а, тия, тия жабки. Сигурен съм, че от ДАРПА също проявяват интерес а, за това. И аз съм свойства. сигурен. Един на мен... такъв а, прозрачен морски пехотинец, mm -hmm, да направиш нещо такова, който цялата му кръв да фле в черния дроб, без да го убиеш, не едва, знам, ли, как ще стане. едва ли ще може да се движи. Ама да. не мисля, че един спящ морски пехотинец е особено полезен за големите амбиции на ДАРПА. На, на, на Но... Да, да. Кой си знае? Сигур, да. Добре. Нико, благодаря ти много. Беше много интересен разговор. Приятели, като извод за вас, не знам, в смисъл, вакцинирайте се отново. <сíns> <сíns> Може би извода за се след всеки един наш подкаст е такъв. Благодаря ви, че ни слушате и благодаря за продължаваща подкрепа от не малко от вас. Ако ви харесва това, което правим, дали говорим за този подкаст или за живите ни събития, или пък за всичко останало, което се случва покрай организацията Рацио, може да ни подкрепите на racio.bg на черта support. Там можете да си купите книга, да си купите тениска, да направите подарък на някой или да се сабскрайбнете към месечно дарение през сайта Patreon. Благодаря ви, ако направите това между може да кликнете лайк like на този видеоклип в YouTube. Изразявам се вече не като милениал човек, като не знам като какво. Много сме стари. Тук може да кликнете в интернета <съща> и да станете неща. <съща> и ще стане едно. Ще хубаво, ще едно, една нотификация. Както и да е, да, да хората показват. Кликен, subscribe, нали? Кайкен, like subscribe. Да, <съща> все тази. Да, лайкен, like subscribe да, в, в тубата. И... Благодарим на тези от вас, които редовно ни следят през всички платформи на подкастите и ни а, слушат. Тези от вас, които от време на време искат и да ни видят, не знам защо бихте го искали. Аз лично не бих го искал. Да. Е, Но хора, всякакви, може да го направите в YouTube да пробвате и подкаст, формата на този подкаст. Mm -hmm. И не забравяйте, всеки, всяко от тези теми, която обсъждаме в нашия подкаст, е включена и в описанията към него, където може да разберете доста повече и задълбочени Точно, детайли. Отново обръщам се към маняците от вас, които точно като мен си падат по смъртоносни заболявания. Вижте, а тази гана наистина е много интересна. Да, ганата е потрясаваща, да. И както винаги, естествено, не на последно място, но пък абсолютно задължително, нашият аудиоинженер Явор Пачовски. Явор, благодаря ти за това, което правиш и обзет на всички от екипа, ръководен от Джоро Батилов. Джоро, обичаме те. Жоро, обичаме те. Чао и до следващия път, приятели.